Вие сте с мечът на истината. Какво те е възмутило? Ме е възмутило. Много неща са ме възмутили, между другото. Аз за това си говорим в момента. Нямаме никаква тема. Нямаме теология днес. Урок по теология ще го пропуснем, защото има много практични неща, които те дори да ги взимат от книгата, не ги прилагат. Или пък ги объркват и оплескват. Тук не сме да им изваждаме очите публично, тъй като няма говорим за личности, констатираме ги. Значи, преди време, нека да започна първо с това. Значи, преди време се събираше, вече се събраха, затова казвам преди време, събираха се едни пари за едно дете, момиче на около 15 години, може би, с бъбречна недостатъчност и жалкото, знаеш кое беше в цялото това нещо? Значи хората ги събраха тия пари и тия пари ги събраха благодарение на хора, които не са толкова църковни, не ходят толкова на църква, но пък те са много по-активни в организирането на тия събития и тия неща. Даже в момента отново правят на организация за едно дете. Това е много хубава инициатива. Виж, аз не съм срещу тия инициативи, но пък е добре ние да ги правим в името на Бог. Аз поне така мисля. Проблема обаче, че църквата някъде се е запиляла и е пропуснала този факт. И това го научавам от много близък източник, за това, че църквата въобще не е реагирала. Всички го знаят това момиченце, то от Горния Лом. И интересното е, че когато един човек близък отиде там, християнин, проповедник, отиде до тях, тъй като разбира от трето-четвърто лице, отивайки там, разговаря с хората, вижда ситуацията, пократителна ситуация. Едно от момичетата, по-точно едно от момичетата, тъй като те са големи момичета. И двете момичета Така болни. и двете момичета са болни. Едната вече от 15 години на хемодиализа. 15 години? 15 години на хемодиализа, тя да е колко да е. Няма да е много голяма. Проблемът е, че и сестрата се разболява и сега се започва събиране на средства. Жалка картина, тъй като проповедника, който отиде там, остава много разочарован от състоянието на църквата. Тъй като църквата въобще не е реагирала в този случай. Окей, интернет познаваме, всеки има Фейсбук, всеки има някаква социална достъпност до социална мрежа и това нещо се въртеше седмици. Хора от света, хора, които не са толкова пък всеотдани, не са пък чак толкова големи богомолци, те направиха нещо, което много малко от нас направиха. И проповедника, отивайки там, вижда ситуацията, брутална ситуация, става много кофти, много тежко и дава една определена сума и те пък хората казват, те му обясняват, че в кутиите, които са се давали по магазините, които са били поставяли и така нататък, много малко, изключително много малко, буквално стотинки има вътре. И аз тук започвам да си задавам един много такъв критичен въпрос, дори към себе си, дори към нашето общество, в която служим и дори към църквата, която трябва да бъде огледало на Господа, отражение на Господа, светлина. Тъй като те бият големия тъпън, че даряват,
И изведнъж това нещо се появява и се установява, че никой не е дарил. Тук става въпрос за една много смешна сума пари. Но непосилна за семейството. И аз останах разочарован. Аз си казах, какво се случва? В България има няколко десетки богати църкви, които даряват, поне бият тъпана и даряват много големи суми пари. Виж, ние не сме изключени. Аз не мога да кажа тия пък там, защо не дадоха. Нали? Тук става въпрос за всички. Църквата не е само определена общност, събрание. Църквата, която да речем в нашата държава, ние, които сме извън нея, сме създали някакви общества. Православната също. Православната църква също не е реагирала на това нещо. И човека, обяснявайки ситуацията, проповедникът там ги изслушва, остава една вечер при тях, тъй като просто са искали да комуникират с него, да останат да си побъбрат. Мисля, че дядото е бил презвитър, не се лъжа. И слушайки ги, той разбира, че са на изключително ниско ниво на знание. За Бога, остави, виж, тук няма нищо общо. Дали хората знаят да четат, дали знаят да говорят добре. Да, могат да говорят добре, да, могат да пишат добре, живеят много добре. В смисъл, добре за онзи край на там. Хората са много работливи. Това ми обяснява проповедник. Много работливи, грижат се за семейството си, колкото може стареца, защото е така му казва стареца, не знам колко е възрастен човека, много работи. Направи си така разправани. Това са неграмотни хора. Но неграмотността във вярата и в теологично мислене за Бога, кой е Той, не са пораснали по никакъв начин. Той тук вече започва с едни елементарни неща. Значи той това ми казва, аз започнах с едни много елементарни неща. Аз викам, ти с какво искаш да започнеш? Няма с какво да се започне. И разбира нивото на знание за Господа. Това е другото разочарование. Разбирайки колко парички са събирали там от кутиите, още по-голямо разочарование, той вади някаква сума пари, помага. И те казват, то до сега никой не е давал такива пари. И той казва, никой не е идвал даже и от църквите. Няма такъв момент. Аз тук правих с една сестра едно предаване за една ситуация в Лом, не помня откъде беше другото семейство, за жертви на педофилия. Деца, които са насилвани. И то от близки хора. И тук искахме да възбудим интереса на църквата, защото църквата трябва да се намеши там. Тя трябва да влиза в такива ситуации. И аз тук пак отново се зачудих, къде е църквата в тази ситуация? Задрямала, разбираш ли. Чака грабване, чака младоженеца да ги грабне. И това е много важно. Обаче любовта към ближните или поне към нуждаещите се, защото виж, трябва да имаш любов към хората, за да можеш да се помолиш за някой. Ти няма как да не обичаш и да се молиш. Няма как да не обичаш и да проповядваш. Ти няма как да не обичаш и да погалиш някое дете, да целуниш, да прегърнеш някой болен, някой изостанал, някой беден, мръсен. Няма да имаш тази любов. Ние сме го говорили това. Проблема тук е обаче, че много нашумя това, че ние трябва да сме покаяни в дадената църква, да я посещаваме дадената църква, защото виж, изкривеното счупване на цялото това нещо е, че забравяме, че ние сме църквата и че ние сме храмовете. И се центрира към онова място там, където му плащаме наем, да речем. Тук не само за при нас, говорят и за много хора. Те плащат наем. Да, много малко хора си имат собствени сгради. Някой дава повече и затова могат да си позволят. Тук обаче те вместо да центрират вниманието към хората навън, които имат нужда от Бог, аз и ти, ако ти си църквата, аз съм
църква, ти си храм на Святия Дух, аз съм храм на Святия Дух. Ние сме храмове, които трябва да се движим. Исус беше такъв. Той не беше, нямаше определено място, в което той да събира хората, само там. И ако някой не дойде, то нали, какво се занимавам с него. Виж, аз не съм против събранието. Исус имаше моменти, в които се казва, че се оттеглял за малко време. На осамотено място. Зарязваше ученици, зарязваше хора и изчезва. Няма къде е Елеонския хълм. Идвайки от Елеонския хълм, ходи по вода, защото се е заредил. Идвайки от Елеонския хълм, или там, където се е отделил от уединеното място, излиза навън, вижда нуждаещите си хора и изцелява. И той беше живият храм. И моят въпрос е как ние, като живи храмове, които храмове, отивайки някъде, носи присъствието на Бога. Значи ти трябва да го занесеш това присъствие на Бога. Исус носеше присъствието навсякъде. Божието присъствие. Онова, което е било в храм. Онова там, където и до днес мислиме, че църквата е това място. Разбираш ли? Те казват така, църквата е дома на Бога. А ти какво си? Ти си част от какво? Какво си ти? От интериора вътре? Търкачката на стола или какво си? И тук пак отново се центрираме към храмовото служение. Отиваме отново в Стар Завет. Какво правим там? Ние това не го разбираме. Ние отиваме пак в закон. Ние това не го разбираме. Тъй като ако присъствието на Бога е било в храма по това време, хората е трябвало да отидат да се срещнат с Бога. Ама забравяме срещата с самарянката. Като самарянка казва, това е кладенеца, който нашия баща Яков ни го направи. И само тук може да се поклоняме. Исус си казва, истина ти казвам, няма да е само тук, но навсякъде. Защото казва, поклонниците на Бог трябва да бъдат с дух и с истина. Навсякъде бе. Тук обаче отново се чупат тия неща и изказват, ако ти не си тази църква, за какво да ходя да се моля с тебе? Защо трябва да се моля с тебе? А ти покаял ли си? Нали разбираш? Окей. Да, обаче Исус правеше чудеса, за да ги придърпа вниманието на уния, които с храма ги е отхвърлил. Това сме го говорили. Но е в темата, в това е. Исус отива и полага ръце, гони бесове, развързва езици, отваря очи. Няма, ама ти, извиняй, ходи ли в синагога номер 10? Защото аз там хода всяка събота. Не е ли събирал дарения за да помогне на тези хора? На тези хора, никъде не намирам този момент да събира. Тъй като, да, именно, виж, е интересно. Искам само да кажа нещо. Разликата, това е разликата. Духа, мога да ти дам и примера с Петър и Сакатия човек в храма. Виж, Петър в храма на Сакатия казва така: злато и сребро нямам, но това, което имам, ти давам. Именно. Точно А сега тази парадигма е обърната. тук това трябва да даде. Златото и среброто го имаме, ама това, което в такива ситуации би трябвало да даваме, като че ли липсва. Липсва днешно време от църквата. Липсва, защото църквата си мисли, че е достигнала своя апогей, а пък никъде духовното не оперира. Тя оперира повече в материалното. Точно така. Исус или апостолите, които са ходили при нуждаещи се болни и така нататък, те там не им дават пари. Те виждат от какво имат нужда. Изцеление, освобождение и така нататък. И сега си представи, Петровата сянка изцеляваше, казва словото. Сега дали буквално неговата сянка изцелявала или не, ние не можем да кажем, но доверяваме се на текста и казваме, да, текста го казва това. Това означава, че в Петър има един, който е много по-силен от този, който е в света.
както и в нас. Ако Святия Божи Дух обитава в нас, този, който обитава в учениците, в Христос самия, който казва на учениците си и по-велики дела ще вършите от тези. Нали? Днес църквата е спряла да го работи, да го прави това. Как така изведнъж се изпарява това? Но аз имам нещо друго предвид. Ти, отивайки при някой беден, нуждаеш се и така нататък, или въобще не ходиш, защото той не идва в твоята църква или там където си, твоята активност е спряла. Ако те кажат, ама ти откъде си сигурен, хората го казват. Има едно предаване, правят там на хората домове, това. Избират си се такива крайно нуждаещи се хора, болни или дечица. Те много обаче се активират от това. Болно детенце или малко детенце или дете, което е израснало без майка и така нататък. И намирате едно семейство. Това семейство, детенцето е болно от нещо. Хубаво. Ама те като ни идват на църква, то ние не ги знаем. Хубаво, ето ви, телевизията ви ги е снимала. Телевизията ви ги е снимала. Какво искаш да кажеш? Искам да кажа с това, че църквата не трябва да седи само там, в събранието си. Ами като види е такъв проблем, като види болен човек, болно дете, окей, аз няма как да ти помогна. Ти спомена тези две момичета в началото. Да. Има ли такъв вариант, в който да не са знаели църквите и събранията, които са в онази област, Не които мога са да тези кажа, защото момичета? това се върти в социалната мрежа. Всеки има телефон в ръката си. Децата на по 5 годинки, на по 2 годинки имат телефони в ръцете си. Ние ли няма да имаме? И докато си скроваш в ти си толкова свят, че и Фейсбук ли нямаш? Да ти кажа, случвало ми се на мен нещо подобно. Всички да знаят покрай мене за дадено нещо, Да, което се е случило и аз да разбера в защото последния ти момент. нямаш общите приятели, явно. Нямаме общи приятели, които са споделили толкова. Искам да кажа, че има тази опция. Има го като опция да не са знаели. Има, няма наистина. проблем. Добре, де. Чакай сега. И той и проповедника не знаеше, който отива при тия хора и го намира в съвсем случайно под някаква публикация, някакъв задава един критичен въпрос и той му отговаря и той му обяснява за тия хора. Не искам да влизам в тази подробност, не искам да говоря такива по-тайни неща, които не трябва да. Той отивайки там не разбира за какво става въпрос. На място. И той има Фейсбук. Обаче няма тия приятели явно. Или просто не му излизат извести от тия хора. Не мога да кажа. Но аз го виждах това. Аз виждам това момиче, виждам хората, които се ангажират с тази организация, с тази, как се казваше, нали, инициатива да се дари. Отиват, носят кутии по магазини, българските магазини, които са тук около нас. Това се вижда. И тук аз се чуда как не можем да разберем. Църквата се е изолирала. Стои си в своето си място. В неделя. Там, където е Божия дом, защото това за тях е Божия дом. Там да се срещнат с Бога лице в лице, защото те не осъзнават, че Бог живее вътре в тях. Дори и да го осъзнават, те не го мислят. Защото онзи отпред им казва, че Бог е там. Правят си едни вавилонски кули. Изграждат си едни човешки системи, структури. Правят си корпорации от мечтатели. Те им пожелават пожелания, те ги объркват с пророчества. Те му казват, че ще бъдеш много здрав, жив и здрав и така нататък. Това е пророчество. Разбираш ли на къде отиват нещата? Само ти кажа, вавилонска кула не се строи с материали, които символизират божествеността. В Битие, където се е случката с вавилонската кула, се казва, че автора, който го написва това, пише следното. Вместо камък използваха тухли. И вместо кал смола. Нещо, което е напълно противоречиво на божественото, човешкото. Да се издигнем, си направим име и за да не се разпръснем. За да не би да се разпръснем. И точно това в момента аз го виждам.
Вавилонска кула, има един, който му издигаме името отгоре и го льопваме отгоре и казваме, той е Божия човек, който пък само той има достъп до Бог и от него тече живата вода, идва към нас и до тук. Човешка структура. Тук ти говоря за апостоли, апостолска организация, която да речеме се правят няколко такива църкви от със същата марка, даже и логото от време на време, па що да не си го сменят, името пък, що да не си го смена, фирма бе. И тия си създават няколко такива църквета, обикалят си ги само от тях. Тия, които пък са в тази църква, въобще не отиват на друго място. Да се смешат с братята и с другите сестри. Камо ли да отиде при някой беден, болен и недъгъв. Създават си корпоративни дружества от такива касови апарати. За тях това е достатъчно. Говори се глупости след глупости, като да речеме, ако тази кола и така нататък не ти харесва, имаш друга. Това е изречено от апостол. Да, Това ще да така. те питам, Марти. Точно така. Има ли апостоли в днешно време? Като ги погледна как разсъждават и как проповядат на хората си, не мисля, че това е истински апостол. Ако сравна Павловия апостол, апостол Павел, апостол Петър, Йоан, Яков и така нататък, които са живели в изпитания всеки ден, не мога да кажа. Знаеш ли, че аз като малко по-ново вярта не мога да направя разлика между апостол и пастир. Това, което виждам, че говори пастира, го говори също и апостол. Каква е разликата между двамата? Не я виждам. Реалната разлика. Нека да говорим директно. Това, което виждаме. Ти виждаш ли разликата? Чакай малко, ти защо си мислиш, че повечето пастори пък имат апостоли на тях? Ти виждал ли си го това? Тая гимнастика. Аз не съм. Чакай малко, то нали трябва да... По презумпция не би трябвало да има някой над в петкратно. Да, няма, но те са с различни дарби, които те се се допълват. построиха. Те си построиха вече. И всеки един от тия са като пажина, която се вплита в други. Само обаче изведнъж тук става въпрос, че само да видя кой прът беше пастора. Пастор е безимен. Да не направим някаква такова. Ако е толкова пръст, разбираш ли, той е най-голям от другите. Това е малко детска история, тази с пръстите. Такова е. Такова е. И не се е променил. Проблема е, че тук този пръст иска да е над другите, да се извиси над другите. И апостола, който трябва да създаде дадената църква, той не съществува. И тук се самоиздига един човек, който човек казва, аз си знам всичко. И на мене не ми трябва нито учител, нито ми трябва апостол, нито ми трябва пророк. Ти пророци виждал ли си скоро време? Не, чакай да ти кажа, ако говорят истината, са отхвърлени. Той трябва да пожелава само добри неща. Ще буташ царю с тия роги навреде и ще ги превземаш. Да галят ушите трябва. Трябва. Защото на тия, които говорят истината, им шляпат плесница. Виж, ще кажа нещо, което казва един мъдър човек. Не искам да вярвам, че няма нито пророци, нито апостоли. Има ги. Въпросът е кои са те. Въпросът е кои са те. Защото това, което виждаме, не кореспондира с това, което четеме. По никакъв начин. Поне аз мога да си направя това сравнение за мене си. Значи то пастора вече е пророкува. И това е окей, защото това е помощна дарба. Всеки един от петкратните служители има помощна дарба. Ако ти си учител, имаш пророческа дарба, която ти помага в ситуации. Така е. Всеки може да пророкува, но не всеки е пророк. Да, но той пророкува неща, които няма откъде ги знае. И това става пред очите ни. И тук вече дарбата изключително
изключително набъбва в него. Да, обаче сега пастора също. Пастора също може да пророкува. Ако пък е пророк, пък може да пастирува. Разбираш ли, тук тия неща са напълно свързани. Обаче тук има само един. Пророци, зеро. Сякаш се изчерпа. Изчерпал се е до пастир. И знаеш аз какво си мисля? Пророците, които идват, говорят истината, те се отхвърлят и отхвърлят Божия глас. Ма чакай бе, то нали ние вече сме такова с духа на Господ. Що ми трябва пророк? Па и аз мога съм си пророк. Може ли да ми посочиш конкретни случаи, в които почти винаги не са били отхвърлени пророците? Като малко, нали, по времето на Давид малко изключение, нали, Гат и Натан, нали. Давам ти веднага примери с Михей, пророк Михей, който, ако не се лъжа, беше в 3 глава на царе, в 3 книга на царете, по времето на цар Ахав. Той пророкува истината. И той е отхвърлен от всички. Този царят не го иска въобще да е в обкръжението на пророците. И той казва, не, то като вида, той само лоши неща говори за мен. Да, обаче, идвайки тия пророци, които галат ушите, той казва, някой оттам казва, няма ли истински пророк тук между вас, някой друг? Абе, има още един, ама цара вика, бе, много лоши неща говори. Истината може ли да бъде добра или лоша? Истината е истина. И виж как можем да я разберем истината. Зависи от коя страна си. Разбира се. Ако ти си от страната на онзи, който трябва да чуе истината. Е лоша. Ама виж, още един пророк, слава Богу, не е отхвърлен, Натан, който отива при Давид и му обяснява някаква басня. Защото той е направил нещо, което не трябва да прави. И това хората го знаят. Той отива там с леко, с тихичко и му обяснява някаква случка, която може да не е съществувала реално. Той иде даже малко по-мекичко избра начина да го каже под формата на басня, че така да отидеш директно срещу царя и да му кажеш ей ти така и така и така, ти сгреши. Не. Той избра по-мекия начин, чрез басня, нали, да му го предложи, все пак да си запази главата. Виж, Натан е бил, разбира се, че трябва да си запази главата. Натан е бил мъдър и е бил по-възрастен. Докато Михей 100% е бил някакъв младък. По-млад, тъй като Садок, който е един от главните пророци на царя, му бие шамар. И му казва, как пък откъде вика мина Божия дух? Да не влезе в мен, а ми влезе в теб. Откъде мина, вика? Прескочи свещеник. Прескочи Садок и раб и при малкия Михей. Така си мисля. Да, може и да не е бил малко, аз трябва да го проверя това. Но явно е бил малко харизматичен. И започва да сече. Той въобще не го жали, че е цар. Колкото е цар. Царя върши глупости, които някой трябва да му го каже. Виж, Илия беше гонен. Илия беше изгонен. По-точно избяга. Защото говори истината. Пророците трябва да са или въобще да ги няма, или да са много което пък това не е Божий пророк. Еремия ги разграничава двата вида от лъжи пророците. Този, който казва, не е бил в Божието присъствие, горе, пред Божия престол. Виж, Даниил е пред престола. Той вижда нещо като престол в 7 глава. Всички започват служенията си с дадено видение. Точно така. Или в 7 или в 10 беше на Даниил. Той вижда престоли и белият и древният подни 7. Също така Михей, който казва, Ахав го пита, какво ще кажеш за мен, и той казва, всичко ще бъде наред. И той му казва, заклевам те в Господа да ми кажеш само истина. И он му казва, видях Бог на престола. Нали, разбираме, че
Ако пророците тогава са били по този начин, някак сега са се изменили. Коренно. Драстично. Сега идва всичко отгоре. Не. Ние трябва да отидем горе. Ако сме пророци. Затова имало школи. За да се обучат младите пророци. Не да си говорят какво им падне. Интересно, този въпрос прочита се в църквите за школи. На няколко пъти съм слушал такива проповеди, обаче никога не се е навлизал така малко по-подробно към темата. Защо е трябвало да има школа за пророци? Аз си го обяснявам последния начин, тъй като там няма описание защо е имало тази школа. Елисей разбира, откъде го разбираме, впрочем, това нещо. Елисей отива при някакви пророци, там някаква школа явно е имало и те излизат и му викат, нали знаеш какво ще стане с господаря ти? Значи те знаят какво ще се случи с Илия. Сега въпросът е, те видяли ли са го или аз имам друга малко по-различна по-различно мислене. Мое мислене. Да, супер. Те видяли ли са го в бъдещето, като вече случило се, или от това, че са стигнали до познание в Бога, могат да преценят максимално точно какво би следвало. Да предположат. Не, те го знаят какво. Те познават Бога и знаят Бог в тази ситуация как ще реагира. Те знаят как ще реагира Бог. Виж, главните пророци, които са си били на времето си, ние ги имаме всички имена в Библията. Те са били привикани. Те са видяли големия бял престол. Разбира се. Обаче говорим за тази специфична групичка. Искаш да кажеш дали са видяли Бог тази специфична групичка? Те са били още в обучение, доколкото да разбирам теб. Така е. Светлина,